хора, аз съм TateBG и това е един скайблок, който играем с един мой приятел. Да. И сега ще покажа какво сме направили. Скина ми са го променили много як. Глава на крипър и някакво яко тяло. Уаху! Супер як скин. Така. Нека оставим златото. И ако чуете откъде е този 60 кол, те 2 стака лапис, клей, кофа, редстоун и един стак 40 айрон. Това е и 5 голд. Това е... Има едно... Warp мине. Само желаят малко да видя нещо. Така, това ще го изтрим. Само изтрим някои неща. Така. Ето те тук. Ето вижте, има лапис още. Лапис. Ще го вземем. Има кол и още лапис. И торта. Ето голд. И от тук си набавяме всичките неща. Ето и айрон има. Обаче няма диаманти, което е тъпо и се бъгнах някъде. Така. Скина ми беше някакъв един друг зелен, но сега ще направим много як, честно. Да. И да, то... Сега ти покажа на още неща. Това е един фонтан, който прилича на нещо. Да, това е един фонтан, заграден с лапис блокове, обаче си имат на малко чата, защото нещо много гано служа. Не. Тук. Така. Опазит ще си го направя на 18. Така. Тук не каустон генератора. Тук събираме камък. Но по-често отиваме при ларп мината, там видяхте колко много каустон има. Да. И това е едно джакузи от самстон направено. И... Ендерман! И... умри бе, куче. Опа, сега ще ме уби. Не бе! Фък! Айде ги ти! Бързо, Исланд. Оле, не. Вайзлагация. Ето, нищо, ето ни ги нещата. Да, това е... Да, това е джакузи, дето има някакви стълби. И така се скача. Ще имам облаци, искам да си ги махна. Ето, clothes. Така. Фермата е пораснала. На моя приятел фермата са пораснали 3, на моето 1. Така. И да. Това е общо взето. Искам да ви кажа какво сме направили. То си ме изгледа, че е много лесно, ама хищ не е лесно. Колко каустон, вижте колко голямо сме направили. Да. И да. Това беше... тук само да покажа какво държим. Тук са моите работи. Тук са неговите. Така. И това беше аре, чао!